Life Better. Здравейте! Аз съм Ева от енергийна агенция Пловдив. Life Better – подобри данни. По интелигентни сгради. Действително обновяване. Life Better ускорява енергийното обновяване в цяла Европа чрез по-добре структурирани данни и дигитални решения. Мисия: разработване на стандартизиран европейски център за интелигентни сгради, подобряване на качеството на данните и оперативната съвместимост, внедряване на 15 услуги, задвижвани от изкуствен интелект, валидиране на решения чрез 6 реални бизнес проекта, насърчаване на междусекторното сътрудничество в сферата на обновяването. Чрез комбиниране на усъвършенствани анализи, изкуствен интелект и експертиза от различни проекти, Life Better трансформира данните за сгради в практични решения, които улесняват реалните дейности по обновяване. Следете новините по Life Better, като се абонирате за бюлетина в коментарите. Благодарим ви, че бяхте с нас. Водещ Ева.